гатанка номер 1. Моля, който е познал отговора, да дига ръка, а не да се провиква. Децата, които имат лепенки, когато познаят отговора, трябва да го намерят в стикерите и да го залепят на гатанката. Коткодяк, коткодяк, нещо почти кръгло снесох пак. Що е то? Значи въпросите в играта, която ви е раздадена, са комбинирани от най-малките до най-големите. С тези игри не провеждаме игри в училища, а това е за домашна обстановка, където децата са смесени на различна възраст. И поради тая причина има много лесни въпроси и трудни въпроси, смесено, за да може да се чувстват комфортно всички на всички възрастови групи. Някои са дигнали ръка. Кокошката. Точно така, правилен отговор. Сега, децата, които имат стикери, трябва да намерят в лепенките отговора кокошка и да го залепят на гатанка номер 1. Така. Някъде намери друг въпрос по-навътре в играта. Още една гатанка направи от тази игра. Няма значение коя е, някъде отзад, отстрани, защото искам да направим от другите варианти, които провеждаме в училищата. Следваща гатанка. Мед и плодове обича да яде. Трева обича да пасе. В гората живей, но да я срещаш не дей. Що е това? Това момиченце. Кажи, как се казваш на ти? Не познах. Мечка. Точно така, правилен отговор. Намерете мечката в стикерите и я залепете на гатанка номер 17. Сега ще продължим с един друг вариант, който го провеждаме в училищата. Вариант 2. Значи от този ще раздадем. И тогава нищо. За който има ще раздадем на някой дечица. Аз ще им раздам. Ти да ги раздай ти, ако искаш. Едно за тебе. И раздай. Сега, значи на това момченце му дай един вариант. Отзад ще ви моля само с един да бъдете тримата, защото така. Пак както искате, няма. Има ли, тате? Колко имаш още? Дай на Лелката един. Имаме достатъчно. Точно са. Благодаря. Сякаш сме ги изчислили точно. Просто ние днеска за втори път правим презентация и на първата ни свършиха листчетата. На първа игра... Прощавай, значи този вариант, който ви раздадоха, Вики ви раздаде, е за втори клас. Имаме вариант, който е за предучилищна, първи, втори, трети и за четвърти клас. Те са различни. Този, който ви раздавахме е за втори, не за много малки деца, не за много големи, просто така преценихме, че за средна възраст дечица. Заповядай, Вики, извинявай, че те прекъснах. На първата гатанка, т.е. на първата игра, трябва, аз ви чета една гатанка, да я познаете и после да преброите рисунките на отговора Има много картинки, трябва да преброите колко картинки има. На пръв поглед това е много лесно, нали? Но днеска нито един от присъстващите на презентацията не успя да преброи точният отговор на картинките. Нито един. Аз ви провокирам да видя кой от вас ще успее да преброи, това е елементарно нещо, да преброи колко са, от тези, да. Сега, първата гатанка, прочети я. Носа си използва за ръка. Обича да яде плодове и трева. Стой то. Да видим кой ще се сети. Не се обаждайте, моля. Ето госпожата с лилавото първа дигна ръка. Какво е това? Слон, правилен отговор. Точно така, правилен отговор. Сега се опитайте да намерите колко картинки на слон
има в тази бърканица от картинки? Отдясно. Части, да. Частите също се броят, не е задължително да е целият слон. Който е преброил, да дигне ръка. Не бързай, защото значи точно бързането и липсата на техника на преброяване създава грешката. Тоест, това нарочно провеждане по този начин играта, за да разберат децата и учители, някои учители също не знаят, че не трябва да се бърза, когато правиш нещо за пръв път, защото ще сбъркаш. Ако си видял някой, който може да обмениш опит с него, ако не, просто го прави бавничко и внимателно. Не е страшно, въпросът е да се премине тази игра. И когато първи път сбъркаш, втория път със сигурност се преминаваш, защото разбираш как да го направиш. То не е толкова трудно. Който е готов да дига ръка, ето това момченце е готово, кажи колко. 7. Така, следваш да видим някой, който е преброил. Ти кажи нещо. 6. Добре. Вие, господине? 6, добре. Малко недовижно. Ами, простено е с този, който, защото и аз съм без очила, малко не мога да. Тази дама се смее. Я да видим колко преброите го. 6, добре. 7. Тук при мен е слон, само една картинка има. Само една? Да. Ето, виждаш ли колко различно. Сега, добре, че не сме народни представители да почнем да се караме. Значи, как да го направи? Който е преброил 7, да дигне ръка. Знаете ли, този начин, ето 3 станаха 7. Който 6, да вдигне ръка. 7, значи така, 7, 6. Сега, знаете ли какво ще ви кажа? Това няма значение. Важното е колко са наистина. Разбирате ли? А наистина са 7. 7 са. Но тези, които не са преброили 7, не са виновни, защото просто не са видяли някаква частица. Разбирате ли? Защото има частици, примерно част от слона. Това също се брои, че има слон, който е скрит. Разбирате ли? И сега, за да не изпусне тая част, как може да ги преброи? Само като си отбелязва. Тоест последователно тръгва, ред по ред, мисловно си създава редове и където види някаква частица или цял слон, слага чавка, както се нарича, слага знак хиксче или чавка. И по този начин, бавно, той ги преброява. След това се връща обратно с химикалчето и вижда, че са точно 7. 7 са. Наистина са 7. Няколко пъти сме ги броили. Не е лошо, че е сбъркано, просто трябва малко по-внимателно и се стига до извода, че са 7. Не да протестираме, да се караме колко са. 7 са. Нали ме разбирате?